Здравейте, аз съм Шерлок Екси, както виждате в момента се намирам в Бато България и ще направя видео на сервера. Започвам с това, че той е на версия 1.8.8 и е напълно безплатен, което значи, че можете да играете без имате премиум акаунт. Както виждате, тук пише добре дошъл пичага и гласувай и вземи безплатен ранг. Да, точно така, когато гласувате, вие може да си закупите безплатен ранг. Малко по-късно ще ви покажа, като гласувам и като отидеме на съответните ларпове. Първо искам да ви покажа ето този чест, който се презарежда на всеки 12 часа. Виждате, той е безплатен чест. Взимате бариери, имате обсидиан с Unbreaking 10. Това нещо за първи път го виждам, много готино. Тук имате някакви полшънки и така, взимаме всичко. Махаме тия неща, слагаме си тия. И сега, хора, ще започваме с разглеждането на различните ларпове и така постепенно ще стигнем до момента, който ще ви покажа как да си вземете безплатен ранг. И започваме с първият ларп, който е ларпът за аукциони. Аукцион се пуска със следната команда. За да залагате, трябва да напишете бити колко пари, например 1000. Това 1000 са парите, които залагате за айтема. Аукцион се спира със следната команда и естествено трябва да държите айтема в ръка, за да се продаде съответно той на аукциона. Следва ларпът Enchant. Както виждате, имате 300 лева енчанто, след това тук може да си купувате XP, тук имате 20 лева, тук имате 10 лева, тук 20 и отново 300 лева. И добре дошли на ларпът End. Както виждате, той е наистина страховит ларп, изглежда готино. След основният камък започва PvP-то, там обаче има някакъв пичага и ме е страх да изляза, така че така ще вървя просто и ще ви показвам самия енд. Мисля, че изглежда много готино. Ендермените също допълват обстановката да изглежда още по-готино. Тези гъби. Тук имаме части от недъра. Някаква постройка, на която има лава. Това там предполагам, че от клей направено. Не знам. Мисля, че е страхотно. И следващият ларп е ларпът с евентите. Както виждате, тук се провеждат евентите. Това е просто стъкло, помислих си, че ще падна. Понеже нямам информация кога се провеждат евентите, сега ще съм написал на екрана точно кога се провеждат и така. Следва ларпът Food, откъдето може да идвате и да си убивате тези прасенца за безплатна храна. Следва FPS арената, добре дошли на ларп FPS, забранен е флай на PvP зоната, наказан се с бан за 3 дена. Тук имате полшени разни глупости. Ето е и самата арена, както виждате, освен стандартните глас блокчета, имаме и малко паяжина, която ще ви пречи. И така с тя разкачам, понеже тук има някакъв пичага и не искам да се бия. След това ларпът с информацията, така да видиме колко много информация имаме тук. Еми да, изключително много е. Тук виждаме, че има правила. Не спамете, наказва се с мют за 30 минути. Не го водете на ужас, това колко ме бърка. И тъна. Наказанието е мют за 10 минути. Не обиждайте, наказанието е мют за 60 минути. Не обиждай човек от екипа, мют 24 часа. Споменаване на друг сервер, мют за 24 часа. Това какво казах, не играй с хак, наказание бан 3 дена. Не просете от админ и модератори, наказание бан 1 час. Не рекламирайте каквото и да било, бана е завинаги. За да получите King Token трябва да... Какво пише тука, бе? Бланете, това става... Какво? Значи една бариера или 32 диаманта или 4 лега или какво? Чакайте, то пише на... на там трябва да чета, добре. За да получите King Token трябва да вотнете, това става като напишете в чата вот, когато сте го написали, цъкнете линка и ще излезе една празна лента, на която трябва да си напишете името, след като сте го написали, натискате бутона, че не сте роботи, сте готови. За награда ви дава така One King Token, 32 диаманта, една бариера и 4 лега, един бикън и 128 XP ботала, което са 2 стака. След като сте влезли, взели в този шрифт King Token, отивате на Warp Wager Shop и си купувате Key и с него отивате на Warp Rank и сте готови.
Така, не стойте АФК на моб арената, наказание е кика, не спамете MSG. На админ или модератор наказание е кик. Тук сега ако мога да прочета какво пише, не стойте АФК на кит PvP. Наказание е кик. За кандидатура пишете на Skype, ето този ще го сложа в описанието, за да не се мъчите да го копирате. Кандидатурата трябва да е написана на кирилица, име, години, от колко време играете в сервера, град, за какво се кандидатирате и защо. Какво? Това точно не мога да го речета, what the fuck, в този шрифт. И задължително вашия никнейм в играта. Да, това си е просто класическият български шрифт в Майнкрафта и изключително трудно се чете, за жалост. Поне на мен ми е изключително трудно. Това е от информацията, след малко може би ще отидем и на Warped Villager Shop и оттам ще ви покажа как да си вземете съответно този безплатен ранг. А сега добре дошли на Warped с джобсовете. Така, както виждате, имате изключително много джобсове. Аз ще ви прочета само тия по-долните, защото горните са ви малко високо. Тук ще се бутаме с топ пичи. Не мога да скачам при него. Също тук мога да скача, добре. Еми, както виждате, имате Jobs Weapon Smith, печелите пари като крафтвате оръжия, а именно меч. Jobs Hunter, печелите пари като убивате животни. Jobs Enchanter, печелите пари като енчантвате ваши предмети. И така имате изключително много работи и по този начин може да си печелите easy money. И добре дошли на Warped Jump, както виждате от тук се започва. Наградите се печелят само при евент, така че ако искате сега може да дойдете само да се тренирате. Я, опа, изпуснах си спейса, супер. Няма идея къде е краят, но пожелавам късмет на абсолютно всички, които дойдат и се пробват. И веднага след това следва друга мини игра, която е лабиринта. Тук обаче трябва да сте господ, за да го минете. Сега ще ви покажа какво е да сте господ. Уа, аз стигнах много напред, бе. What the fuck? Хора, аз нещо се... съмнявам себе си. Това аз се, бе. Стигнах май до края. What? Аз минах лабиринта. И то толкова бързо. Аз съм победител. Само 4 награди се получават, когато се провеждат евенти, така че за момента не печеля нищо, а просто аз се изтренирах и както виждате успях да го мина, вау! Следва Warped MC MMO, който не знае, това е един много готин плагин, който ви дава много скилове. Откъде да започнем? Основните команди са ето тези. Глупости, яли ме тук какво пише. А да! И сега за различните скилове, акробатика, този скил се използва като падате на PvP, ви взема по-малко сърца. Имате майнинг, този скил се използва да се копае по-бързо. Имате фишинг, този скил се вдига като се лови риба, може да ви се падне повече риба или рандом айтем. Имате арчер. И така всичките скилове на MCMO-то са изредени тук, така че който не знае нищо за този плагин, просто може да дойде и да прочете. И следва Warped Nether, както виждате неговият хъп е малко по-обикновен. И веднага след основният камък, отново следва PvP и започва бруталното царяване. Тук някой е убил пигмен и главата му е паднала. Йей, вече аз съм пигмен, оу ея! Това е готино сървъра, че главите падат доста често, така че даже не знам дали винаги не падат, нямам идея. Но това е изключително готино. И следва Warped Prank, така да виме. Слагат се листа и след време те започват да се чупят, който остане последен печели. Това по-скоро е нещо като играта Leaves, защото тя е с листа, така че... Дап. И това е Warped Prank. След това Warped PvP, е това е арената, тук може да си купувате по-шени, ако сте некадърни като мене. И скачваме, да видим, тук имаме дупка, имаме готини постройки, това изглежда нещо като строеж, да, точно така. И пляс. Това е дупката, има доста тревки, които ще ви пречат да ударите вашите противници, което е готино. И сега мисля, че е време да се умитам, защото някакъв пич дойде. Следва Warped с PvP дупката, която се намира точно на спауна.
И... Как да ви покажа, като там чакат няколко човека, които са с даймонд. Чакайте, е така ще я надигна само. Оп, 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 оп. Долу има някакъв трол. Леле, край, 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 край. Аз стрипнах, аз стрипнах, аз стрипнах. Хо-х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 о
Са стана лошо. Добре! Добре, ще се върнем живи! Оу, я! Добре, живи сме. Така хора, сега попусах няколко ранка. И така хора, сега попуснах няколко варпа, за да дойда на варпът Villager Shop. Както виждате, тук имате Armor Villager. И с две бариери може да си вземете тая каска, която е бахти на цепената. И много готини други неща, както виждате. Чай трябва да влеземе тука. И тука, това трябва да бъде Token Villager-а. Както виждате, също един King Token може да си вземете ки. С този ключ е, може да си отворите, нали, Immortal Съндък. След това имате King Token. Може да отключите Titan Съндък. След това имаме King. Чайте бе, те колко кинга са. А то всички, а да, те всичките са King Token. Ома газ, колко съм зле. И накрая имате ключ, който е за мегата лад. После имате King, имате и... А да, това тук накрая се обмени King Token-а за един King... друг токен. Набе, малко объркана работа. Така, сега ние да гласуваме и да си вземе наградата. И вуала! Готови сме. Сега обаче... Ето го King Token-а. Да си го обмениме за един Immortal Key. Така. И сега да отидеме на Warpa Rank, който точно следваше. Но аз нарочно реших да прескоча малко по-нататък, за да ви покажа това. Добре решил на Warpa Rank. Както виждате, къде е това за... Нашето какво е? Immortal. Ето го. Да. И 100% ще ли се падне, няма как друго иначе. Така, взехме ранг и ние сме готови. You are moved to the group Immortal, което значи в момента имаме Feed или Heal, той е нови също, и имаме Fix, което значи, че тия щупени предмети, дето до момента ме биха, може да ги поправим напълно безплатно, което е много готино. И това става единствено като гласувате за сървъра, освен това получавате тези награди. Тук имаме Titan, който има и Inventory C. Следва Елита, който има Ender Chest. Имате Titan, който по-скоро Мега. На Titan командите и Fly. А Titan къде трябва да бъде? А да, и това беше Titan, добре, малко се обърках. Следва King, който има всички права на останалите ранкове. Clownfish, за да вземете, пишете на Skype. Ранка е безплатен, командите на ранка са ето тези и Kit Clownfish ще го има до утре. Това е, ако разпространите сървъра в Skype, трябва да имате обаче 400 абоната в Skype и имате, да, и командата Fix е включена отдолу. Да, и това е, тук аз ви го казах това и да, е като цяло за този лап. И следва Warpът с Reshelp-а, който не знае как да си направи резиденция, просто да дойде тук и да прочете всичко това и вече ще знае как да си направи резиденция. Следва Warpът с Shop-а, както виждате, тук имате Potion материали, тук имаме PvP Staff, имаме Food, имаме и блокове. Добре, ние отидеме на PvP Staff-а, пък другите няма да ги разглеждаме. Имате някакъв чест, виждате пътчето е много готино. И шопа изглежда готино, тук имаме малки честове и това са PvP айтемите. Следва Warpът Sprint. Тук който не знае, просто трябва да спринтира и да стигне до края. Имаме Jump Boost, имаме и Speed. Я чакайте, ще пробваме единствено с Jump Boost-а. Oh yeah. Това не знам дали е позволено. Опа. А аз така няма ли да мога скача? Oh fuck. Вау! Ей, това не би трябвало да е позволено, защото това е мега чити. Мега чити. Иначе без това съм загубен. Да, аз и така съм загубен. Всъщност не съм.
А what? Чакайте, ако ударим един бърз шифт, не, не става. Е, fuck my life. Нямам късмет, хора, дори да читвам, не мога да мина този спринт. Ужас, колко съм слаб само. И добре дошли на Warp Pad Staff. Както виждате, това са билдерите на серверите. Тук имаме хелпъри. Следват модове и хед модове. И това са админите и хед админите. И накрая следват оунерите и ко-оунерите. И добре дошли на Warp Pad Trade, където може да идвате и да трейдвате без да се притеснявате. Ако някой ви измами, просто снимайте докато трейдвате, за да нямате такива проблеми. И съответно, ако бъдете измамени, ще може да пишете на оунера и нещата да ви бъдат върнати. И добре дошли на последният Warp, който е Warp Pad YouTuber. Така. За да станете ютубър, трябва да имате над 150 абоната, 50 гледания на клипа, и ако смятате, че имате тези изисквания, може да продължите с направленията. Първото нещо, което трябва да направите, е ревю на сервера. Щом се направили ревю, трябва да го пратите, за да си запазите ранка, трябва да снимате поне 2 клипа на седмица, и ако спрете с клиповете ранка, ще ви се отнеме. Това е скайп на Унер още веднъж. И ранкът ютубър притежава следните команди: Life, Eat, Fix, Heal, King, Mega, Elite и всичките китове, Ender Chest, Inventory C, Set Home, TPA и Kita Member. И да, това е, хора. Надявам се сервера да ви е харесал. На който му е харесал, може да дойде и да разсъка. Както казах, IP-то ще бъде в описанието. Освен това, скайпът на онера и всичко, за което съм забрал да кажа, може би ще го има в описанието, но мисля, че няма такова нещо. И още сега ще ви кажа даже, евентите са всеки ден от 20:00, понеже го изписа, а на мен, както казах, не ви беше казано. Мисля, че няма никакви проблеми, и това ще бъде всичко този клип. Чао, чао!